Отборът на ЦСКА 1948 изравни своя рекорд за най-резултат на победа, след като спечели с 8-0 домакинството си на Орловецко каране, което се игра на стадиона в Обеля. Головата серия откри Георги Божилов в 28-та минута. Малко преди почивката Атанас Кръстев реализира дуспа, отсъдена за нарушение срещу самия него. В заключителните секунди на първото полувреме Георги Младенов покачи на 3-0. През втората част мълдоците на Валентин Илиев имаха още по-осезаемо превъзходство, но вкараха само 5 нови попадения. В 66-та минута Калоян Стефанов с глава кара за 4-0, а само 240 секунди по-късно Георги Младенов кара 5-ти гол след изстрел по земя. В 77-та минута Стефанов майсторски прехвърли вратара за 6-0, а Мартин Нинов покачи за 7-0. Крайното 8-0 оформи Атанас Кръстев, отбелязал на празна врата след асистенция на Стефанов. В края на матча зрителите станаха свидетели и на куп фрапантни пропуски. Най-сериозният бе, когато трима футболисти в червено излязоха сами срещу вратаря. Мартин Нинов излага стража на гостите, но вместо да подаде на някой от двамата си отборници, намиращи се на празна врата, реши да стреля от малък ъгъл и изкара топката в фаут. Кръстев, удар и 2-0 за ЦСКА 1948, голмайстор от Дуспа, Атанас Кръстев, 42-а минута. Сега грешка, Георги Младенов, удар и 3-0 за ЦСКА в тази 46-та вече минута. Георги Младенов бележи за 3-0. ЦСКА 1948, Орловец, 3-0. Герман Петров игра с топката, Калян Стефанов и 4-0. 4-0 за състава на ЦСКА в тази. ...67-68 минута на този матч. Сега Георги Младенов, продължава Младенов, удар и 5-0, втори гол на Георги Младенов. Георги Младенов, 72-ра минута. Хубав пас към Калоян Стефанов, да видим дали това ще е 6-ти гол. Да! 6-0 за ЦСКА 1948. ...77-ма минута, Калоян Стефанов прави резултата 6-0. ...7-0, Мартин Нинов в... ...85-та минута. Калян Стефанов, дали това ще е 8-я гол? Да, 8-0, Атанас Кръстев в 92-та минута. 8-0, Атанас Кръстев.